нещо в живота ти, което се е случило и съжаляваш, че е станало, или друго, което не е станало? Говорим в хип-хоп отношение първо и после като цяло. Хип-хоп отношение. Хип-хоп отношение, съжалявам, че не се задържах в студиото. И точно заради това съжалявам също и за другото, което е извън хип-хопа. Просто злоупотребих с това да търся... не знам до каква степен трябва да го казвам пред камера, много е порочно, не порочно, много е мръсно, много е долно. По-добре да не го казвам. В смисъл да търся някаква любов, така да го кажа. И заради това напуснах студиото и заради това съжалявам. Заради това съжалявам. Съжалявам, че тръгнах, гоних този път. Защото тък му бях хванал микрофона, бях хванал компютъра, бях хванал проектите, които правях, експериментите, които правях с музиката, завъртах я по някакви начин, които да гара и ухото, да те замисли, да кажеш, ей, как се е получило чрез звук това нещо, нали? Но в същото време правях глупости, които вредяха единствено на мене, залъгвайки ме и т.н. и т.н. Смъквайки ме надолу, надолу, надолу в мизерни води, в някаква кал, която трябва постоянно да хленчиш на някаква по-голяма енергия и по-голяма сила от тебе, да те пречисти и да кажеш, нали, прости ми, че съм бил такъв шибаняк, нали. От тази, за това съжалявам. Да. Осъзнал съм го, но съжалявам. Минало е и няма как да го поправя. Да. Това е за което съжалявам. А доколко сериозно се занимаваш с музика в момента? Само на битбокс. Само на битбокс. До такава сериозност. Бачкам в кухня. Аха, битбокс черпаци. Гледал ли си има битове само в кухня стават? Не. То е много старо видео, трябва да го намеря, ще го покажа направо. Такива битове стават, че черпаци, тенджера, думбър-лумбър. Гледал съм едно, където някакви влизат в един апартамент и почват да правят от... Еми то е подобно, само че само в кухня, с ножове, да, с тенджери. Добре, кое е кеф от съвременната сцена у нас? И кое не? Съвременната сцена? Да. Кеф ме, той има много добър тембър. Аз поне ще такива неща забелязвам. Не, някакви имена, това, което се случва в момента. SCC, примерно, е, те деца, бургазлиите. Да. Те имат някакъв стил, който показват. Димчо си тежи на мястото от съвременната сцена. Криско Зеда ми харесва последно време. Инструменталите лично. Мария Елила, тя вече не е в рап сцената, но... Е, тя кога е била? Баш в рап сцената, не. Добра колаборация, Криско, защото говоря за Криско и се замисля, да, за Мария Елила. Е, това е хита на това лято, при всички положения. Хазарта, както винаги, на ниво. Е, той не е основите, смисъл, него да не го броим. Той се просто си го пусна и си знаеше, че ще бъде такова базикчиско, нали, иронично. Това е съвременната сцена, други не мога да се сетя, не мога да... Като изобщо като неща, които се случват в днешно време, преди ги е нямало, които казваше, ебати това, ако беше по наше време, примерно. Няма такова. Няма такова. А такова, което сега се случва, според теб е по-добре да го няма. Устата и Константин. В смисъл там, Константин ли беше, Тони Стораро ли беше, не знам. Инструментал, рап. Те пак са в някаква колаборация, която е... Не ми е дори като Снап. Разбираш? Не ми е дори като Снап. Тя дали така е идеята, да е като Снап. Да ги оставим тях се страни. Добре, имаш ли в момента конкретен проект в главата си, над който бачкаш, или дебнеш и улавяш моменти и действаш като... Дебна и улавя моменти. Защото така изглежда, в принцип. Дебна и улавя моменти. В смисъл, те сами идват и трябва да пишат тогава. Сега до каква степен се получава драска, не се съмнявам съм леко дали да го запиша или не, но дебна и улавя моменти. Иначе имах един проект, който бях, когато бях в студиото, за всеки рапър в България
или не всеки, някакви подбрани, които аз съм си избрал, дал съм си привилегията да си избера, да представят епохи от земната история, т.е. пещерняци, да, египтяни, някакви ренесанса, някакви в бъдещето, някакви от сегашното време, някакъв такъв проект, който е направен чрез рап ритми и ефекти и звуци от различни епохи, нали, като е пещерняка, чукане на чукове в камъни, да, някакви, да, такива неща. Ренесанса, инструментали от, с барок. Ти ще да направиш мюзикъл направо. Едва ли нещо такова, само че с рап, да, рап речитативи. Това ми е проект, който съм го загърбил някъде, там е останал в студиото, в тях години, в блаженните години. Според теб, кой е най-комерциалният в добрия смисъл на думата артист тук на Нечерала? На Нечерала? Ендо? Може би кой е най-масово познат, Ендо, да. Ендо, човече. Ендо... Друг... Енерджито може би също много се слуша в момента, много му се радват и мен ме радват. Много добре се представя на сцената. Но това е, за Ендо се срещна. Не знам, величие, величина е Ендо. Макар че не съм му бил голям фен в началото, когато изскочиха. Имах един от моя съученик такъв, имаше касетка на урок номер 1, бях взел от него да я слушам. Изкефиха ме, бяха такива едни новаторски битове, нали? Но не съм бил голям фен, откакто не направихме интрига. Като му видях присъствието на живо, как се отнася спрямо всичко. Кумир. Не си правите кумири, се казва, нали, в това, ама... Показателно. Това е най-комерциалната личност, заради него. Даже едно приятел, че тук има на крака си DRS, нали, Татус. Така че, мисля, че... Добре, как намираш, как намираш политическата ситуация в страната? Следиш ли какво става? Не следя, но съм разочарован от пътищата, понеже взехме рентакар. Нали, с рентакар дойдохме до тук. Прохода, който го минавахме, няма никаква мантинела, дубки. Зле от всякъде. Табелите липсват на места. Нали, не знаеш на къде да завиеш, ляво, дясно ли да фанеш, право ли да фанеш. Икономически прибират някакви, пък иначе ме задължават да карам с цветнати фарове, нали? Дай си винетка. И винетки, където се наливат пари за държавата да ходят към пътищата. От това, от икономическа гледна точка. И заплатите може би може да се направят малко по-високи за те, които наистина имат професия. Т.е. професията ти като е пицар или професията ти като е барбекю или главен готвач, да вземаш поне едно 1500-1800 лева. Нали, някакви такива неща. Това е. Световното футбол следиш ли го? Следя го, разочарован. Много съм изненадан от аржентинския вратар, как ги спаси дуспите. Разочарован съм от Холандия, че слабо играха, много слабо играха Холандия и Аржентина. Не? И кой ще стане световен според тебе? Германците е много добре. Може би германците, не знам. Ще успеят да опазят Меси според тебе. Макар че не гледа Германия, но що правят с Бразилия 7-1? Що правят с Бразилия? И стърбаха още 3-4 поне. Не съм го гледал мача. Не съм го гледал мача, но щом има такъв резултат, значи играят. Бразилия не могат да са се отпуснали. Освен ако... Колко ще се отпуснат, бе? Те искат да са на финал на домакинско първенство. Абсолютно си ги смазаха. Добре, ами... Има ли нещо, което не съм те питал, искаш да кажеш? Бъдете благодарни на Бог или поне знаете, че съществува. Аз го осъзнах, знам, че звуча малко тривиално или клише, или даже аз самия имам някакви съмнения от това нещо, но бъдете благодарни на Бог, че най-малко, че слушате това интервю, че има такова предаване на РБ, че има такава музика, дори мен да ме заебете на една страна да му отхвърдите, че има такива събития като Nature, бъдете благодарни на това, че мога да пушите, да си хапнете, да пиете бира, това мога да кажа за финал. Добре, благодаря ти. Чао! Чао на всички!